вътре се решават този лумпен, шизофреничен. Кирил, защото не ми хареса, че употребява много с алкохола. Сега излез тук. Бук мръсен. Ще ти направя живота черен, да знаеш. Лайно. Затова нито ще ти мия обувки, нищо няма. Ще ми ядеш лайната, разбираш. Отайка мръсна. Ти ще решаваш тук какво да правим и какво такова. Екипите го решават с това привилегия си ти, бе, цървул. Мъжката ти отговаря. Значи ти иначе си мъжкар, обаче да биваш то. Заби ми го на мене, тръгне пръст. Ако ти беше дошъл да тръгнеш да ме месеше и така от последната секунда без абсолютно нищо и на тебе, ще да ти го забиеш. Ще ми го забиеш. И после ти го забия в братле. Как ти е? Заслужава уважение, разбираш ли? Което не означава, че не уважавам, защо бъркаш тук да се ми Как ти го забиеш в устата, бе? И това е малко с уважението. Аре заби ми го в лицето ми, кажа, че го уважаваш. Аз се намирам прилика между прасетата и тебе, ти го казах. Няма проблеми, аз виждам, че ти приличаш на сдъвка на стафида, обаче не ти казвам нищо. Ти олицетворението на злото. Точно така. Това си ти. Съгласен съм. Ма дай кажи с кое, какво означава думата двуличник? Няма да ми се оправдаваш. Ще те залова, аз ти казвам. Ти си играеш с този човек. Ти го пипаш. Аз не знам ти за кой ми говориш. Иляне, чуй ме. Той ти целува ръката, ма. Той ти целува ръката. Ама на мене... Чуй ме, викнах го на разговор. Чуй ме. Имах разговор с двама от тях. Просто Big Brother не го излучи. Отвори ме, искам да говоря с тебе веднага. Бата е тази, Тихо, Мишле. Тихо. Не дай. Аз се тръгвам. Аз ще го чиста. Вчера даде ли си реална самооценка на всичките? На всичките неща? И който гледам сама, разбрали? Трябва съм там. Аз гледам син, който гледам сама се образовах, сама си купих жилище и къщи, апартаменти и си имам. Това, което исках... Това, което исках да ти си... Да, учил съм. Зарежах по бензиностанциите, без да плащам, само се подписвах. Абе, ти знаеш ли как са горели, а? Ясно ли те как всички цигани са горели в огъня, а? Да гориш ти в клада, защото баща ми е бил един от главните. Ти майката свинска. Силве. Сисо. Знаеш луковит колко ми е близо, бе? Майка ти и баща трябва да се моля да са живи, ясно ли ти, бе, буклук? Знаеш ли, бе? Мангал, твоята вика в майка ти. Ще изядеш коя? Сега забила ли те? Мършка такава! Ще изчупат зъбите кирливи, ще ги сложа после! Ама Мършо! Ако аз съм човек, който е последна, оставам и си тръгвам. Сега. Тя умира, гори в фада. Последната тата. Сега. Аз съм толкова луда, колкото 10 Big Brother. Ясно ли ти е Big Brother?